Оп, аре да. Оп, ей, как се откачи? Оп, тука. Баш пред мен. Бас. Оп, ау, и то се откачи. Ей, мале, то беше много добър. Поне 30 см. Оп, откачи се. Оп, тука. То е тук. Бах, тихото кефалче. Сега ще го пускаме това хубаво кефалче. Как е нагълтало. Айде, сега го пускам да си бяга това хубаво спортно кефалче. О! Какво ли направи човек за един воблер? Сега трябва да си го взема и оттам. Риболова за мен приключи. Като цяло си скъсах ловистото воблерче и просто отказвам и това е за днескашния риболов.